Буеса е най-големият педераст на света. Как може да бие той дърт човек, бе, леле? Смърт за това. Си изтрил Фейсбука, защото го е страх. Дали днес ще отида в 4:30 да го набие Илан? Не бе. Илан се почти. Какво? Те е много хора, с който мога да се набие. Няма че ще видим. Чакам те там. Не, абе стига сте се лигавили, това е супер тъпо. Да, верно, много много жалко е да скорове за тебе. И не само за тебе, ми и за Алек. Да. Аре, въздух. И той ти мръзва на къла. Добре, аре, дано да умреш в мъки. Значи не искам да храня на майка, просто защото аз имам майка, както ти не трябваше да биеш дядото, защото ти имаш дядо, няма не мога да го осъзнаеш. Дядо ти! Абе, хора, обясняваме в половин тази буета, те питат просто буета педерас ли е. Да, буета педерас. Чао! Да.